Здравейте, уважаеми зрители и вие слушатели на Радио Кракра. Предаването е Нещата от живота, аз съм Славка Милева. В днешното издание на Нещата от живота ще ни гостува един млад, успешен българин, който освен това е и перничанин. Избрах в края на годината да ви срещна именно с такъв човек, защото той носи положителен заряд. Избрах, защото искам да поговорим за амбицията в хубавия смисъл на това понятие. Искам да разбера от днешния мой гост дали наистина човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Днешният гост в Нещата от живота наскоро бе удостоен със званието студент на годината. Той си спечели това право в конкуренцията с още 7 претенденти от водещи български университети, а в гласуването участваха министри, академични преподаватели, представители на бизнеса. Вижте кой ни е на гости. Борис Христов е син на ръководителя на камерен оркестър Орфей, Райчо Христов. Ето защо е съвсем логично в детските си години да заляга на цигулката под зоркото бащино око. Младежът обаче изоставя музиката заради баскетбола. С отбора на миньор става четвърти в България. Но и тук нещата се разпростират само до занимание за удоволствие. След средното училище Борис записва информатика в нов български университет. Именно IT-технологиите се оказват неговата голяма любов и неговото поприще за кариерно развитие. В момента Борис Христов е последна година студент, но самия той вече преподава на студенти в Софийски университет Свети Климент Охридски и на група в Нов български университет. Пернишкият компютърен ас работи и за един от световните лидери в IT-пространството. Той счита, че българските специалисти в бранша са едни от най-добрите в света. Добър вечер, добре дошли в Нещата от живота. Здравейте, добре заварям. Здравейте, правилно ли ви представихме нещо важно? Изпуснах ли да кажа от толкова вълнуващата ви, макар и кратка биография? Ами не, мисля, че беше доста пълна визитка и ви благодаря за нея. Как се чувствате, когато вече сте популярен, студент на годината, само на 23 години? Ами не бих казал... Харесван от работодателите, харесван в академичните среди, вече част от това общество. Да, мисля, че двете неща са доста различни, т.е. студент на годината и харесван от работодателите са доста различни неща, но така или иначе студент на годината е един чудесен приз, но не смятам себе си за невероятно известен или известен, аз съм просто студент, който си е заслужил награда на базата на труда си, на базата на това, което прави. И съм човек, който се опитва и взима пример от наистина големи личности в световен мащаб и това, което ми харесва при тях е, че те не се променят, независимо от успехите ми, така че не смятам аз да се променям по какъвто и да е било начин, независимо от успехите си. Това, което казахте, е наистина много вярно и много важно. Казват, че властта и парите са лакмус за морала на всеки човек. Че когато един човек получи власт или забогатее, тогава вече лъсва истинската му физиономия и който успее да им устои е наистина достоен. Надявам се всички ние, зрителите, да се опитват. Това, което е моята молба към тях, е всъщност да се опитват те да контролират парите, а не да се получи обратното, т.е. парите да контролират тях. Само в този сценарий нещата са в правилните рамки. Така мисля аз. Казвате, че се чувствате добре в своята кожа, че това признание е съвсем закономерно на базата на вашия упорит труд, на вашия къл. Значи ли това, че не вярвате в късмета? О, напротив, вярвам в късмета и честно казано се надявам да бъде с мен и в бъдеще, но знаете ли, има нещо, което много ми харесва като поговорка или като сентенция по-скоро. А той идва от един човек, който се нарича Робин Шарма, който казва, колкото повече работя, толкова по-голям късметлия ставам. Което може би е всъщност истината за това, което аз правя и аз съм постигнал. Обичате ли Перник? Тук сте пораснали.
Да, тук съм израснал и се радвам да съм тук, когато мога, но за съжаление моментите, в които мога да се прибера в този град и въобще да видя родителите си и близките си са все по-малко. Но да, обичам си града, независимо от... Средното си образование сте завършили тук? Да, къде? Да, завърших в специалността информатика в природо-математическата гимназия в ПМГ. И след това вече продължих нагоре в Нов български университет. Освен роднините ви, останаха ли ви приятели тук? Да, да. Силно вярвам, че е така. Силно вярвам, че е така и се старая се да го показвам по каквито е възможно за мен начин, независимо, че не мога да се срещам с тях толкова често. Но наистина се старая да бъда близко до моите близки хора, възможно най-често. Искате ли да се обърнем към тях сега чрез ефира на телевизия Кракра и на радио Кракра и да им кажем, че ако те сега следят това предаване и искат да станат част от нашия диалог, искат да питат нещо Борис, да му зададат въпроси, да му кажат колко се гордеят с негови успехи за това, че е техен приятел, могат да го направят на познатия телефон на 076 кода Съперник 60 22 28, а ние продължаваме нататък. През цигулката, баскетбола до IT технологиите. Да, дълъг път. Дълъг път. Дълъг и доста разнообразен. Как познахте, че това е мястото, на което трябва да бъдете? Оу, истината е доста интересна, между другото. Истината е от цигулката към баскетбола и след това към IT, всъщност дойде с времето. Но може би най-интересната част е момента, в който всъщност се ориентирам какво точно да правя, как точно се случва как това. Как познахте? Ами, интересно е. Интересно е, защото моето вдъхновение всъщност, да го наречем така, или човека, който всъщност ме запали да правя това, което правя сега, е една жена, която всъщност е световен експерт и е българка в тази област, в която се занимавам и аз. Бях на нейни презентации и буквално след това, след нейните презентации усетих, че и аз искам да занимавам с това. Тоест, нейната мотивация ме тласна напред да се занимавам с това, което правя в момента. Разгневи ли се баща ви, когато зарязахте музиката заради баскетбол? Съмнявам се да е било да се е разгневил до такава степен, но да кажем, че не го прие много така. Той сигурно искал друго бъдеще за вас, но сега има основание не по-малко да се гордее, така че... Ами, знам, това, което знам е, че трябваше да стана музикант, всъщност, по техните предположения и по техните заръки, но интересното е, че всъщност това, с което аз се занимавам и това, което правя, аз срещам пълната подкрепа на семейството си, т.е. те ми казаха, един вид тайно ми казаха, прави това, което смяташ за добре. Тоест, щом това е интересно за теб, никой няма да те спре. И така се случиха нещата всъщност. Преди да влезем в студиото, казахте, че не желаете да стоите в сянката на баща си, че вие сте друга личност, отделна личност. Да, разбира се, в кръга на шегата, разбира се. Истината е, че аз съм доста... Имам много голямо уважение към всичките си родители, т.е. и към майка ми, и към баща ми. В кръга на шегата е това, не искам да стоя в сянката на баща си, но... Интересно е, може би да кажем, че баба ви е изиграла голяма роля при вашето оформяне като личност, във възпитанието ви. Да, във всички случаи. Тя ме отгледала, така да се каже. Да. На какво ви научи тя? Наред, особено, и на, знам ли, може би на здрава работа. По нейния... Старите хора имат начин да ти казват как да правиш някои неща. Тя ме научи определено на това, че с работа нещата се получават. А музиката и спорта възпитаха ли вас някакви качества, които са ви полезни? Във всички случаи няма как да не са повлияли. Няма как да не са повлияли. Музиката особено... Спорта е неотменна част от живота ми и сега. Тоест, аз не си представям ежедневието си почти без спорт. Здраво тяло в здрав дух? Абсолютно. Здрав дух в здраво тяло, обратното, да. Здрав дух в здраво тяло. Точно така, да, твърдя го и мисля, че е също толкова вярно.
Но музиката също ми е повлияла, защото аз имам собствен вътрешен принцип, който гласи, че всеки ден трябва да слушам различна музика от предишния. И попадам в ситуации, в които слушам толкова хубава музика, че тя ме вдъхновява да направя нещо за студентите си или нещо подобно. Тоест намирам вдъхновение чрез музиката на моменти. Казвате за студентите си. Вие сте на 23 години. Самият вие все още сте студент. Да. Как се чувствате, когато влезете в аудиторията и застанете пред момичета и момчета почти на вашите години в ролята си на техен преподавател? Щастлив. Истински щастлив. Защото това е нещо, което истински обожавам да правя. Тоест, наред с другите ми занимания, преподаването е нещо, което е истинска част от мен и независимо колко уморен мога да бъда, когато отивам там, това ми влияе чудесно и се, буквално гледам да се забавлявам и да забавлявам и студентите, като в същото време им говоря, обучавам ги и ги уча на неща, които наистина се случват в света. И се надявам се да продължи така. Тоест, надявам се да продължавам да имам възможност да преподавам на млади хора и да им помагам за бъдещето им развитие и развитието им като личности въобще. Не е било далеч времето, в което сте седели на чин в училище. О, да. Все още сте на студентската скамейка. Смятате ли, че образователната система в България е качествена? Че имаме качествено образование, средно и университетско? Ами, трудно ми е да го твърдя. Тоест, виждайки, попадайки в самата система, аз като преподавател, и бидейки част от два университета, и то най-елитните университети в България, смея да твърдя, иска ми се да кажа поне за университетското образование, че наистина имаме какво да правим още там. Определено имаме. Основният ни фокус и основната ни промяна трябва да е първо насочена към това, че нашите студенти и студентите и аз включително не получаваме образование такова, че да излезнем готови за истинския бизнес, т.е. да излезнем готови обучени бизнес кадри, не академични кадри. Да, голяма да, разлика. Да. Доколкото аз знам и доколкото съм говорил с мои колеги, всеки един от нас се старае и неговата цел в университета е да излезне подготвен за истинския бизнес, да може да си има и работа, да може да си има и реализация. В този ред на мисли... Ученето да не бъде самоцел, просто едно престояване в определени години не, някъде. Не. Не трябва да бъде, но за сметка на това трябва университетите да се преориентират към това как да помислят в тази насока, как да предложат на студентите си истински знания, които всъщност да са адекватни на пазара. Защото се случва и е по-масово това да не е така. И това е тъжно и възпрепятства в последствие студентите да си намерят лесно работа. А от друга гледна точка имаме и още един сериозен проблем, който е свързан с това, че много, много университети и включително училища, абсолютно сигурен съм, не си дават сметка или по-скоро не осъзнават, че студентите, учениците там се родиха и се раждат в ера, в която господството е на компютрите, на телефоните, на таблетите и на какво ли още не е. И от тази гледна точка обучението трябва да се малко да се промени, за да може то да отговори и да бъде интересно и толкова лесно и забавно за студентите. И да бъде буквално по-лесно смилаемо. Така може да се получи много по-висока ефективност от гледна точка на преподавателите към студентите. И това е важно. Вие, младите преподаватели, дали бихте могли да повлияете на системата точно в тази посока? Силно вярвам. Силно вярвам и ми се иска да го направим. Иска ми се всеки един от нас да прави неговата крачка към това да променя. Защото силно вярвам, че това може да се случи, но не са и рядко случаите, в които има препятствия. И те идват от самите университети, които не вярват буквално в практиките. Консервативна ли е системата? Не насякъде. Не насякъде. В частните университети не е. Защото частните университети сами по себе си са бизнес и те искат да печелят пари. Продукта, който продават, е образование и знания. Да, да. От тази гледна точка те постоянно се стараят да се променят, за да отговарят на тенденциите на пазара. Но има ли чуваемост между университетите и фирмите? Започва да има.
започва да има все повече и това е доста интересно. Започва да има и това трябва да ни радва, между другото, защото имам чувството, че в първите години, поне на моето следване, не беше точно така. Те бяха сякаш като отделени институции, буквално. Нямаше връзка между тях. Да. А трябва да я има. Това е логичното продължение на нещата. Сега вече има и става все по-силна тази връзка. Дълвите хора, мисля си аз, трябва да следят студенти, успешни студенти като вас още от самото начало. Да, така трябва да бъде, но нека не забравяме, аз го казах и преди, нека не забравяме, че студентите също сами трябва да се погрижат за себе си. Така, нали? Така е. От тази гледна точка, това, което аз виждам много често и от което честно казвам ме боли, защото виждам невероятно кадърни, невероятно умни млади хора, които имат един единствен проблем. Те не могат да се продадат. Защо не могат да се продадат? Може би защото очакват университета да им даде всичко. А това не се случва за начало. И може би защото също има доста изкушения, по които могат да поемат. Т.е. бригади, работа на други места, които все пак да им докарват доходи. Но нека не забравяме, че това да успееш да се продадеш, това да успееш да се рекламираш добре, така че бизнеса да те хареса. Вие как го направихте за себе си? Вие сте част от семейството на една могъща компания. Да. Къде и как ви забелязаха вас? Ами моят сценарий е точно такъв. Моят сценарий е точно такъв и ще ви го кажа. Моят сценарий е следния. Аз не работех това, което правя в момента. Не съм го работил никога до сега. До тогава, всъщност. Но знанията ми и това, че... Имаме зрител на телефона, ще ви прекъсна, извинявайте. Слосе. Нямаме зрител на телефона, казаха. Колеги, извинявайте. Да, така съм разбрала. Да, моят сценарий е точно такъв. Тоест, аз разбирам, че трябва да се срещна с бизнеса по някакъв начин. Нали, те трябва да ме забележат по някакъв начин. Начините, по които това може да стане, са немалко. Било то през интернет, има социални мрежи, различни от най-голямата такава, които са специално насочени към професионалното развитие. Също така имаме възможност като млади хора да печелим или поне да се опитваме да ходим на конференции, защото всъщност това, което е важно на конференциите, не е това да слушаш някоя лекция. И това е хубаво. И това е чудесно. Да. Но конференциите са ценни поради друга причина. Конференциите са ценни, защото там са хората от бизнеса. Когато хората се създават контакти. Точно така. И когато те видят там, очевидно е, че ти имаш интереси в нещо. Но това трябва студентите да могат да го разберат. Моя сценарий беше такъв. Аз се показвах на конференции, на потребителски групи, на такива малки групи, които се събират конкретни хора, за да споделят знания. Споделях знания много. Аз съм презентирал на на доста места. В същото време бях достатъчно активен и в интернет и показвах и там знанията си. И дойде един момент, в който моя сегашен менеджер каза: виждам те, че ти е интересно, видяхте и там, защо не се присъединиш? И аз казах с удоволствие. А как ще коментирате тази хубава българска поговорка, че подрехите посрещат, но по акъла изпращат? Ами, интересно е да... Във всички случаи има нещо вярно, може би, но иска ми се да вярвам, че големите компании, особено големите компании, си дават сметка, че не винаги може да е така. Те търсят първо знанието и ще ви кажа защо търсят знанието. Много е просто, защото всъщност големите компании искат, колкото и така неприятно да ни звучи, може би, големите компании искат от нас ние да им печелим пари. Така е. Нали? Всеки работодател иска това. Точно така. Когато една компания види, че ние можем да им печелим пари, те казват: здравейте, нали? Отваряме си вратите за вас. Така че не съм склонен да мисля, че големи компании и сериозни, нека го наречем сериозни, защото не всички сериозни компании са големи все още. Да. Сериозните компании оценяват първо знанията и това какво можеш да направиш ти за тях. От тук наследне дрехите и външния вид са нещо, което буквално даже може да се промени в последствие. Но знанията и уменията са нещо, което е много по-сложно, отколкото единия външен вид. А смятате ли, че всеки може да успее в професията, която си избрал, че човек наистина е толкова голям, колкото са големи мечтите му? Да.
истински вярвам в това. Но проблема е, че много хора се отказват. Тоест, не са достатъчно търпеливи да изчакат момента си, може би. И за съжаление, това е нещо, от което аз много се притеснявам и страдам, честно казвам, защото отново казвам, познавам доста качествени хора, които не са склонни да изчакат, да полагат усилия ден и нощ, буквално, защото в началото е така, трябва да полагаш, и по-късно е така, трябва да полагаш усилия ден и нощ, за да се покажеш, за да се видиш, нали, за да те видят хората. Тогава нещата се случват. Ако си достатъчно... Моето мнение е, че ако си достатъчно добър в това, което правиш, и можеш рано да... или късно. Рано или късно, рано или късно ще бъдеш оценен. Да, точно така. И ако можеш да печелиш пари за съответния работодател, определено ще намериш позицията и мястото си. Сега ви предлагам да видим една анкета, колеги. С удоволствие. Лесно ли е за младите да се реализират в България? Не е лесно. По-друго ви кажа. Каква е формулата на успеха, в която и да е област? Учене и само учене. Значи, за да успее един български младеж, трябва да учи и да търси спасение. И реализация в по-смислена държава, където има законодателство. Не, определено. Защо? Защото образованието не е хубаво. В смисъл, не можеш да намериш хората, дори с добро образование. Вие за какво си мечтаете? Не знам. Къде искате да учите? Какви София. Искате да станете? София. Какви искате да станете, когато пораснете? За лекар аз искам да стана. Не знам, аз искам да стане нещо, което ще искам на хубави пари. Примерно. А за да успеете, какво трябва да направите? Най-вече да учим. Сега на този етап. Да имаме добро образование. Не особено. На всеки му е трудно. Не само за млади, за стари, и за общо взето за всички. За да успее един млад човек, какъв път трябва да следва? Коя е формулата на успех? Честно да ви кажа, вече нямам представа. Лично за себе си какво правите, за да сте креативен, успешен млад човек? Да си вкъщи, общо взето. Не е много лесно. Какво пречи? Това, че не се дава шанс на младите хора, поне според мен, да се реализират. Каква е формулата на успеха? На личния успех на всеки млад човек по-отделно и на всички млади българи като цяло? Е много труд, разбира се. Без труд нищо не става и без постоянство. Това е. Вие какво смятате? Лесно ли е да се реализира млад човек тук? Много зависи от младия човек. За някой лесно, за други не. За кого е лесно? Човек, който се самосъвършенства всеки ден, постоянен, желание за работа и за развитие. За него е лесно. Човек, който разчита да стават нещата на готовят само себе си, не е. Как ще коментирате това, което чухте и видяхте? Малко разнопосочни мнения имаше. И също толкова истински. Но и същото време толкова истински. И същото време толкова истински. Това, което ми прави впечатление е, че хората казват точно това, което реално се случва. Да. Тоест, никой не казва... Без знания и без труд няма успех. Няма успех. В същото време никой не казва, че е лесно. Да. В никакъв случай. И интересното, което... Така пропуснахме, може би, и това, което може би аз искам да добавя в всички тези мнения, е, че без знания и без труд няма да стане, но отново ще се върна на това, което казах за това да можем да се предадем. Идеята е, че не само трябва да сме добри в това, което правим, искаме да правим, ние трябва да имаме доста по-широк спектър от знания, за да можем да сме подготвени и да можем да сме даже още по-опитни в това, което правим. Защото истината е, че колкото повече знания имаш от различните сфери, толкова по-сигурен се чувстваш в себе си, и от тази гледна точка ми се иска да наистина да така да добавя с много труд, с много знания, но разнообразни знания. И особено важно как да докажем на бъдещите работодатели, че ние можем да сме така качествена част от екипа им. Знанието и уменията са продукт, който е предназначен за пазара, нали така? Вие самия няколко пъти казвате да можем да се продадем добре. Чуждите компании
Какво отношение имат към вас младите български специалисти и защо успешни български млади специалисти тук в българските офиси на тези компании получават възнаграждения в пъти по-ниски, отколкото на други места по света за същата работа в същата фирма? Да, това е интересен феномен като цяло, но започвайки от началото на въпроса, това, което е важно да се знае, че големите компании се отнасят сериозно към младите хора. Много големите компании особено предпочитат младите хора. Защо? Имаме ли качествени млади специалисти? Особено в IT света. Особено в IT света. Не виждам никаква причина някой да подценява IT специалистите в България. Казвам го абсолютно категорично и твърдя, и мога да защитя позицията си последния начин. Аз работя за много голяма компания, световен лидер, и наши клиенти са компании, които са също най-големите компании в света. Много просто е сценария. Ако те не бяха доволни от нас, вече нямаше да са ни клиенти. Все още са ни клиенти и стават все повече. Така че очевидно е, че ние се справяме добре. Добре, но защо един IT специалист в България получава много по-ниска заплата от такъв в Силиконовата долина? Силиконовата долина е специално място, първо. Да. Различни са, знам ли, не се чувствам комфортно да коментирам какви са ни икономиките, да, колко са развити и така нататък, но повярвайте ми, че един IT специалист в България се чувства достатъчно комфортно в България. Независимо от това, че компанията, за която работи, все пак му плаща по-малко. Да. Чувствате ли се достатъчно ценени, уважавани от властите в България? Държавата цени ли своите експерти, млади експерти? Аз лично не съм имал сблъсък с властта или нещо подобно. Надявам се и виждам такива признаци, че започва да се обръща внимание на моите специалисти, и то не само в една сфера. Държавата ще ви изпусне, тя ви изпусна много от вас. Тя изпуска много. Тя изпуска много хора, но за мен е, честно казвам, малка мистерия, защо всеки толкова бързо се отказва. Защо толкова бързо искат да им бъде по-лесно? Защо изпускат толкова многото възможности, които има тук? Защото нашия пазар, откровено казано, е неразвит до такава степен, каквато са другите, Англия, Франция, вероятно, и така нататък. Но за сметка на това, възможностите ние да го развием са огромни, вратите са отворени. И всеки, който има желание, може да направи своята промяна тук и да внесе нови неща. Вероятно даже и неща, които още ги няма във Франция и в Англия. И това се случва. Особено в IT света. Примери за това мога да ви дам. И България се гордее с тях. Наистина. Сега ще ви покажа още едно интервю и след това ще ви питам кой друг, освен областния управител, когато ще видим след мъничко, ви засвидетелства внимание, след като станахте студент на годината. Колеги, видео! Не знам дали има перничани в Перник, което да не се радва на това нещо, което Борис е постигнал на толкова млад, с такъв значим принос и с такава оценка да се направи на 23 години един млад човек да може да се включи и да бъде оценен от университета, в който работи, от фирмата, която представлява, е добър знак, че Перник има потенциала, има ресурса, има хората, които могат да покажат своите качества, своя потенциал, за да се развият в бъдеще. Аз истински пожелавам на Борис да продължава в същия дух, в който работи, да се развива, за да даде един добър пример на младите. Поздрави ли ви още някой? О, да. Да, имах доста адмирации, да го наречем така. Трябва да започна със семейството ми, като най-важно за мен. Впоследствие моите близки хора, приятелката ми също отделно в компанията, в която работя, това беше разпознато доста сериозно. Така че не съм усетил липса на разпознаване на този приз, определено. Обърнаха ми внимание и хората се радваха, честно казано, заради това, че съм го спечелил. От разговора ни до този момент аз оставам с впечатление, че вие няма да избягате.
Не смятам да бягам толкова лесно и то е заради причините, за които ви казах. Аз съм невероятно оптимистичен и ще ви кажа защо съм невероятно оптимистичен. Така е, защото в последните месеци и може би година започвам да виждам все повече неща. Започвам да виждам все повече хубави неща, стойностни неща да се случват, които се движат масово от млади хора. Младите хора искат... Света ви принадлежи на вас. Младите хора искат да правят хубави неща. И България е чудесно място, защото все още ги няма. Толкова е лесно да правиш качествени и стойностни неща, където още ги няма, където все още няма конкуренция. Толкова е лесно. И това ни дава невероятен шанс да променяме и да въвлечем буквално технологии, практики от световен калибър. Няма начин да не сте гледали филма Матрицата. Разбира се. Къде е границата между виртуалния и реалния свят? Надявам се всеки да осъзнава къде е границата и рязко да тегли чертата между тях двете, защото ако се загубим, започва да става страшно. Много е лесно да се увлечеш в интернет, особено. Много е лесно да си постоянно онлайн, да си постоянно в социалните мрежи или да си постоянно някъде другаде, да четеш. Изобилието от информация е чудовищно, но всеки трябва да разбере, че интернет и това, което така ни примамва доста майсторски, всъщност трябва да бъде използвано от нас като инструмент. Разбира се и като развлечение, но не в 99% от случаите. По-скоро трябва да обърнем играта и да кажем, искам ти да ми служиш така, искам да спечеля от теб това, искам да взема от теб също това. Не мога да си позволя, например аз или близките ми, да им позволя да си губят времето с компютъри и с мобилни телефони и така нататък. Защото е лесно. Лесно е. Ако приемем, че по кола да се случват чудеса, какво чудо искате да се случи и така да завършим? Чудеса за мен или чудеса по принцип? По принцип. По принцип, това, което казах и на награждаването в София на церемонията за студент на годината, едно от чудесата, които искрено си пожелавам и което искам така като идея да предам на всички, е, че нещо, което всъщност ме смущава и в същото време ми се иска да се промени. Чудесата, моето чудо, искам да е следното. Искам, защото в България наистина ми прави впечатление, че сме много опитни в това да говорим. Много добре, много сме наясно, когато става въпрос за приказки, много сме добри в говоренето, но не сме много добри в това, когато дойде време за екшън. Тоест няма как да... Много сме добри в говоренето, но нищо не правим в същото време. Много знаем, а всъщност не правим. Искам и се чудото да е свързано с това повече хора да не говорят толкова много, а вместо това да си губят времето в истинските действия, защото това е всъщност нещото, което ще промени нещата, не приказките, действията ни ще променят. Това е моето чудо, което искам да се случва през 2013. Благодаря ви за днешното участие в нещата от живота. Целият ни екип ви пожелавам още много успехи и ще запомните, че тук е бил телевизионния ви дебют, нали? Да, абсолютно. Благодаря ви. На вас, уважаеми зрители и слушатели на Радио Кракра, пожелавам хубави часове с нашите ефири.